приятния начин стана така, че отпаднахте от Шампионската лига, особено за теб. На какво го отдаваш? По-скоро малщина с напрежение? Аз мисля, че не е само за мен, а и за целия отбор. За разочарованието. По такъв начин, нали, матчът тръгна добре, поведохме 1-0. След това ни върнаха много бърз, не изравниха резултата и накрая кофти ситуация така като цяло и за целия отбор, че се разви по този начин. Червен картон, накрая изпуснах дуспа в последните секунди. Мал шанс. Напрежение не мисля, че имаше. Просто така не изглеждахме по най-добрия ни начин, който трябва да изглеждаме. Изглеждаш уверен, като взе топката да изпълняваш дуспа? Аз, като цяло, аз, когато и да съм изпълнявал дуспа до сега, никога не съм имал напрежение в мен. Взех си топката, знаех къде ще изпълня дуспата. Така предния ден бих 3 дуспи в другия гол, тренирах това нещо. Нарочно, ако някой гледаше тренировката, да си мисля, че ще бия в този гол. Но вратара така, не трябва да я омаловажаваме труда на вратара, все пак доста хубаво спасяване направи. Това е, няма да е първата, няма да е последната, която ще изпусна дуспа, така че мал шанс просто, че е така, за съжаление, че в такъв момент се случи. Но това е положението. Извиних се на момчетата в съблекалната и продължаваме напред. Няма какво да го мислиме вече и да може да анализираме само грешките, които сме направили. И от тук нататък ни чака тежък матч, може би с отборна страна. Просто всеки изпускам, но като че ли отстъпвахте от Олимпия и Любляна и двата матча, като може би желание. Тук аз изглеждаше отвънка, в смисъл, че те имаха повече желание да спечелят. Аз казвам, какво изглежда отвънка. Окей, аз не съм съгласен за това нещо, защото ако така ни вървеше в матча в Разград, може би резултатът ще да е първият матч 4-1. Нямаше да е 1-1. Така доста положение изпуснахме. Показахме, имахме желание да победим. Пак казвам, тогава не ни влезнаха ситуациите. Изпуснахме доста и Тисера, и Спас, и Азградата, нали, от фала. Сега ни тръгва по приятен начин за нас, 1-0 повеждаме, но като че ли може би този матч отбора на Любляна също така имаше и ситуации за гол, но не трябва да омаловажаваме нашия труд, който направихме и изпуснахме и ние също ситуации вчера, нали? Преди дуспът и преди да ни поведат 2-1, Спас удари градата, сещате се. Ако пък... малко късмет, но... винаги го има късмета, винаги. Винаги трябва малко късмет, нали, за да продължиш напред, но не трябва да чакаме само и на късмет, нали? Колко е далечно до горе с играта, която искате и ти, и треньора, и феновете според тебе? Ами аз не мога да коментирам тези неща. Това мисля, че треньора ще си го изкоментира и той ще каже, защото най-важното е така, както вижда той играта, ние да играем по този начин, нали? Аз мисля, че играем атакуваш футбол, хубав футбол. Мал шанс, че така се получи вчера. Като цяло много гадна ситуация. И червен картон, и изпусната дуспа. Много гадно. Да, гол 90-та минута. Просто трябва да вземем под внимание статичните положения. Много, много ни отбелязват статични положения. Както каза, най-вероятно предстои матч с Астана. Дълго пътуване, неприятно със сигурност. Абсолютно, абсолютно. Еми, няма какво да направим. Трябва да се пътува, трябва да се играе този матч. Аз съм играл на този стадион. Там ще бъде изключително тежък матч. Изкуствено игрище. Топло най-вероятно, 30 няколко градуса. Чакане много тежък матч. И там, и тук със сигурност. Вече няма лесни матчове.